Проектът за интегриран столичен градски транспорт е реализиран по договор за безвъзмездна финансова помощ, сключен между Столичната община и Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Финансира се от Оперативна програма Регионално развитие и държавния бюджет на Република България. Проектът за интегриран столичен градски транспорт се финансира от Европейския фонд за регионално развитие чрез Оперативна програма Регионално развитие, съфинансирането от националния бюджет и от страна на Столична община на обща стойност малко над 122 милиона лева, като включва няколко основни компонента, част от които вече са изпълнени, видими, ползите от тях вярвам осезаема както за пътниците, така и за града и за транспортните оператори от гледна точка на ефективността след реализацията на тези компоненти, а именно доставката на 50 нови тролея, с което постигаме почти 90% обновяване на тролейбусния парк в София. Тук имаме и преки ползи, свързани с намаляването на вредни емисии и намаляване на консумация на електрическа енергия с повече от 15% в резултат на новите технологии, които са използвани при производството на тези превозни средства. Новите 50 тролейбуса вече се движат в София, заедно с други 30, закупени преди 4 години. Така столицата се превръща в един от европейските градове с тролейбуси от най-нов клас. Това са най-новата придобивка на столичния градски транспорт и в частност на столичния електротранспорт. Както знаете, те са 50 на брой. Практически всичките те са вкарани в експлоатация тази година, 2014. И се отличават с това, че са едни от най-модерните превозни средства в света от този клас. Отличават се от старите тролейбуси с изключително много технически екстри, които повишават удобството и комфорта на пътниците. Първо, второ, безопасността на движението и трето, ефективността на самото превозно средство по отношение на консумация на електрическа енергия, по отношение на износостойчивост на съответните части, които са използвани, включително даже и гумите. Всичко е последна дума на техниката, най-модерно. Имат идеална система за климатизация, която е фактически едновременно и за отопление, и за охлаждане през топлите летни месеци. Тя е софтуерно настроена на определени градуси. През зимата при температура под 18 градуса, плюс-минус 1-2 градуса, то зависи от софтуерната настройка, се включва отоплението на тролейбуса, а през лятото, ако надмине 24-25 градуса, се включва климатика. Отделно шофьора си има собствена климатична инсталация, което в старите тролейбуси го няма. Приятел съм изненадан от това, което виждам. Новите трамваи, тролейбуси. Определено е по-различно, отколкото доскоро, когато чуждестранните гости на София казваха, че само в техните музеи могат да се намерят някои от превозните средства. Градският транспорт за сега, в сравнение с преди 5 години, е по-добре. За инвалиди са удобни с нисък пот и могат да се качват спокойно инвалидни колички, ако примерно нивото на спирката позволява. Работят климатиците, широки са, удобни са. Има система за самостоятелно отваряне от страна на пътниците на всяка една врата, което за София е доста важно. Декември вече изцяло в тези нови превозни средства, защото в София спирките са в определени участъци са на доста късо разстояние, особено в централната градска част, и отварянето на 4 врати непрекъснато, едновременно, особено в ранните сутрешни часове и в късните вечерни часове, което и без това си е по-студено, практически елиминира ефекта от отоплението в тролейбуса, както и, разбира се, през лятото, в най-горещите дни, ефекта от охлаждането. Затова само в пик часовете практически се отварят всички врати.
Новите тролеи са пригодени и за хора с увреждания. На екран се изписва всяка следваща спирка. Освен това, гласова уредба съобщава за следващата дестинация на превозното средство. Инсталирана е и система, която при спиране приближава пода на тролея максимално близо до тротуара. Тролейбусите са изцяло нископодови. Първото и единствено стъпало е на височина 350-360 мм от пътното платно. В самия салон за пътници също няма стъпала, което улеснява качването на по-трудно подвижните пътници. В допълнение към това на втора врата е инсталирана механична рамба за детски колички и инвалидни колички. В допълнение към това на първа врата има инсталирана светлинна и звукова сигнализация за пътуващите с затруднено зрение. По-тихи са първо по причина, че няма компресорна такава система, помощна компресорна система, която в старите не само и каруси, а и още по-стари имахме руски и други тролейбуси, компресор е много шумен. Поне 6-7 децибела се намалява нивото на шума. По принцип, мога да ви го кажа, то е 78 децибела е допустимия шум, който по принцип е позволен по стандартите да излъчва на превозното средство. Последните няколко години се стремят производителите да го намалят до 70 децибела, а в старите превозни средства сме мерили над 80 децибела шум, така че тази екстра наистина съществува. Всички нови тролеи разполагат и с автономен двигател. Така в случай на авария, колите могат да се движат и без да са включени към електрическата мрежа. Тролеите пестят и повече енергия. През последните години се подобрява. Трамваи нови, тролеи нови. Ползвам линията 11, определено е много по-удобна. Забелязах, че има някои нововведения и да, по-удобно е. Супер е с тези нови тролейбуси, автобуси. С новите тролейбуси определено е по-добре. Монтираха се на спирките такива електронни уредби, които показват кога ще дойде, след колко минути. Инсталирани са 600 електронни информационни табла на ключови спирки в София, които предоставят актуална информация, онлайн информация за придвижването на превозните средства, времето, което остава до тяхното пристигане на съответната спирка, с което се повишава информираността на пътниците, възможността те да планират по-успешно своето време и своето пътуване. Не на последно място, възможността да се получава аудиоинформация през тези табла, насочена към подобряването и достъпността на градската среда като цяло и на градския транспорт в частност от страна на хора с увредено зрение. Дизайнът на новите електронни табла гарантира, че пътниците ще получават цялата важна за тях информация. Таблата показват и променени маршрути или закриване на спирка. В момента се провежда процедура за доставка и монтаж на още 420 електронни табла. Видовете електронни информационни табла биват едноредови, двуредови и триредови. Изборът на това колко редове да бъдат поставени на съответната спирка зависи от броя превозни средства, преминаващи на спирката. Информацията, която предоставя таблата, се набавя от свързана система с разписанието на градския транспорт, която засича местонахождението на всяко едно превозно средство и на базата на сложни алгоритми и интерполация се смята времето на пристигане до спирката на същото. Няколко типа е захранването на електронните табла. Едни от тях са соларна инсталация посредством фотоволтаичен панел, който черпи енергия от слънцето. Другите информационни табла са захранени от посредством електрическата мрежа до най-близък източник на захранване. Табло на улично осветление или светофарна уредба. Проектът за интегриран столичен градски транспорт включва и реконструкция на трамваен релсов път, контактна и кабелна мрежа по булевард България, от булевард Витоша до ухо Борово, с дължина над 3 км.
Строителството започна през март месец 2014 година, след успешно провеждане на обществена поръчка по Българския закон за обществени поръчки. И през юли месец завърши първи етап от проекта, който включва изграждане на близо 3200 метра релсов път, както и възстановяване на контактната и кабелна мрежа. По този начин успешно приключи първия етап на този обект и през юли месец беше пуснато и трамвайното движение. Предстои изграждането на втория етап от обекта, който е около 500 метра в участъка на кръстовището между булевард Гешев и булевард България, което се надяваме да започне през пролетта на 2015 година, заедно с изграждането на кръстовището на две нива. Вторият етап на обекта включва реконструкция на около 500 метра релсов път в участъка на кръстовището на булевард България и булевард Академик Гешов. Нови стълбове, над 100 нови стълба, включително нова контактна мрежа, кабелна мрежа, отводняване на трамвайното трасе. Допълнително, като част от проекта е абсолютно възстановяване на пероните, изграждане на тактилни пътеки по пероните в помощ на пътуващите с затруднено зрение, изграждане на 11 нови електронни табла, 11 нови спиркови навеса. Електронните табла са оборудвани с модул за аудиоповестяване на пристигането на превозното средство. И в общи линии това са ключовите части от обекта. Технологиите, които бяха използвани, са нови. До този момент такива технологии не са използвани в трамвайния транспорт в София. Например, релсовия път е така наречения безнаставов релсов път, което намалява шума при движение на трамваите по него и повишава удобството на пътуващите. В допълнение към това, малко преди крайната спирка на Охоборово беше монтирано и устройство, което смазва релсите и по този начин се намалява на шума на трамваите, когато навлизат в завой. Преди изграждането на трасето, това беше едно от най-натоварените и същевременно най-стари трасета в София, което беше в изключително лошо състояние и независимо от факта, че трасето е обособено и не споделя заедно с останалия автомобилен транспорт пътя, имаше една така доста ниска скорост, което естествено води и до отлив на пътуващи. След изграждането на първия етап на обекта, скоростта се подобри с 3 до 4 км в час в този участък на трасето, съгласно заложените в проекта индикатори и се надяваме, че това ще повиши атрактивността на този вид транспорт. Успешно завършвайки този компонент от проекта, Столична община има визията да продължи с ремонта на трамвайните линии през следващия програмен период и да финансира реконструкции на няколко трамвайни линии с средства от европейските фондове. Така че надяваме се от следващата година да стартира и този процес и да се подобрят условията за пътуване с трамвайния транспорт, защото трамвайният транспорт е един от основните типове транспорт, който е залегнал в стратегическите документи на общината за подобряване през следващите години. Ползи от проекта за обновяване на градския транспорт в София има и в финансовите разчети на общината. В рамките на следващите няколко години ще бъдат подновени останалите 10%, като трябва да кажем, че тези, които са в експлоатация, са рехабилитирани тролеи, в немалка степен осигурена частична достъпност в тях, така че тролейбусният транспорт в София можем да кажем, че е един от най-достъпните, вероятно с изключение на метрото, най-достъпните от гледна точка на хора с затруднено придвижване. Проектът за интегриран столичен градски транспорт предвижда и въвеждането на интелигентна система за управление на движението. Интелигентната система за управление на трафика, която включва около 80% от всички превозни средства на градския транспорт, които преминават през 20-те най-натоварени кръстовища в града, която е обвързана с разписанието и с графика, GPS-системата на градския транспорт и по този начин се дава възможност на закъсняващите превозни средства да преминават безпрепятствено през тези кръстовища в пикови часове, с което графиците
ще бъдат спазвани в много по-голяма степен и градският транспорт ще бъде далеч по-прогнозируем, предвидим и от тази гледна точка удобен за пътниците.